Често се сблъскваме с различни видове дискомфорт, стомаха или червата. Например, свръхкиселинност, подуване на корема, болки в стомаха, понякога дори и запек или диария. Всеки път, когато се появява някой от тези болешки, тялото ни дава знак, че имаме проблем с стомаха или червата. В Китай има дори поговорка: ефективната работа на бъбреците е вродена, а тази на стомаха се придобива. Tiens Digest, добавка за храносмилане, е препарат, който предпазва стомаха и червата. Тази добавка съдържа 4 уникално важни съставки. Първата е целулозата, която се счита за едно от най-важните хранителни вещества за човешкият организъм. Тя улеснява преминаването на изпражненията, подобрява храносмилането и облегчава подуването на корема. Вторият компонент е лененото семе, което е ефективно противовъзпалително средство, полезно също така и при проблеми с язвата или ерозия на стомашната лигавица. Той има отлични противовъзпалителни свойства и повишава имунитета. Третата съставка на Tiens Digest, копъра, успокоява възпалението и облегчава подуването на корема. Последната съставка са пробиотиците, сред които са бифидобактерии и други сходни вещества, които са особено важни за човешкият организъм. Digest съдържа също така и млечно-кисели бактерии. Те подпомагат за развиването на благоприятна чревна флора. Ако флората е богата, това подобрява функцията на целия храносмилателен тракт, а в резултат на това се чувстваме страхотно и ни е леко. За да поддържате правилното функциониране на организма, можете да приемате Tiens Digest 2 пъти дневно, сутрин и вечер. При нарушения в стомашно-чревния тракт приемайте по 2 капсули 2 пъти на ден. Втората добавка, която регулира функцията на стомашно-чревния тракт, е сироп ФОС. След като достигнат стомашно-чревния тракт, съдържащите се в него вещества предизвикват бързо разрастване на броя на бифидобактериите до 10 или дори 100 пъти, отколкото преди приема му. Ето как сироп ФОС регулира бактериалната флора на червата, тъй като с нарастването на броя на полезните бактерии се подобряват също и отделителните функции. Нека погледнем по-отблизо как действа сироп ФОС, след като попадне в организма. Сипвам малко брашно в чашите. След което добавям малко вода към една от тях. Разбъркваме. Сега да видим. В чашата се е получила смес, наподобяваща тесто. Нека повторим същото и с другата чаша. Смесваме брашното с вода. Представете си, че това са нашите черва. Подобен процес протича вътре в тях всеки ден. Нека да видим какво ще се случи, когато добавим още малко вода към чашите. Докато разбъркваме съдържанието на чашата с въртеливо движение, можем лесно да видим, че брашното не се разтваря напълно във водата. Подобно както при този малък експеримент, остатъците се задържат по стените на червата и не могат да бъдат отстранени с вода. Сега ще проверим какво ще се случи, като използваме сироп ФОС. Добавяме сироп ФОС към една от чашите. Да проверим какво се случва. Докато разбъркваме чашата с въртеливи движения, наблюдаваме как масата брашно се движи заедно с сиропа ФОС. Нещо повече, тя се разтваря в сиропа. Току-що този продукт ни помогна да се освободим от всички остатъци, натрупани в червата ни. Както можете да видите, разликата между чашата, съдържаща само брашно с вода, и другата с брашно с сироп ФОС е значителна. По стените на първата чаша има все още много буклук, докато буклука от втората е напълно почистен. Това води до засилване на чувството за комфорт и лекота.
Ние сме зависими от червата, тъй като те са основният орган, през който се абсорбират хранителните вещества и се изхвърлят токсините. Истина е, че доброто здраве започва от дебелото черво. Според медицинските източници, до 90% от всички токсини, които навлизат в тялото, навлизат през червата. В случай на всякакъв вид чревни проблеми и неразположения, използвайте 1-2 пакетчета сироп ФОС на ден. След продължителна употреба ще установите, че функцията на храносмилателната ви система е значително подобрена. Сироп ФОС ще ви помогне и в случай, че сте натрупали значително количество токсини в организма си. В този случай изберете един ден от седмицата за предпочитане, когато сте почивка. През този ден използвайте сироп ФОС за засилена детоксикация на вашият организъм. Започнете от 5 часа сутринта, като използвате едно саше. В 6 часа сутринта вземете второ саше, същото повторете и в 7, 8 и 9 часа сутринта. Тоест, за една сутрин ще приемете 5 сашета. Докато провеждате това лечение, ще установите, че само за половин ден ще изхвърлите всички нечистоти, които са се натрупали в организма ви. Като добавите ФОС към храната си, само за седмици можете да увеличите 5 пъти концентрацията на полезни бактерии в червата си. Това ще намали броя вредни бактерии и съответно ще понижи количеството токсини в тялото ви. Имунната ви система ще може да работи правилно и да се справя с инфекциите и заболяванията, без да се налага да се бори за намаляване на количеството вредни бактерии в червата ви.